убити от турски гастарбайтер, пътуващ от Калотина към Турция. Според прокуратурата той не влязъл в насрещното платно и така убил двамата мотористи, които всъщност са познати и приятели на всички тук, които виждаме в момента. Това е и повода всъщност вие да се съберете и да поискате по-строги наказания за подобни убийци на пътя. Александър Бакалов, добро утро. Ти познаваш ли семейството, приятелите, които си заминали? Познавах ги, разбира се. И Таня познавах ги не само. Аз познавам ги много хора. Какво да разказвам? Има ли смисъл да обясняваме какви хора са? Нормални българи, мотористи в мозъка на костите си. Изключително свестни благи хора. Тази трагедия стана и повод вие да се съберете, да се сплотите отново и да поискате по-строги наказания. Какво точно искате и за какво настоявате? И всъщност не е въпросът в строгите наказания. Въпросът е изобщо да има такива. Защото отново се оказва, че сме свидетели на тотална липса на справедливост. Аз не разбирам какъв е смисъл от наличието на институции държавни, при положение, че те не функционират. И вчера седим, чакаме 2 часа и половина една съдийка да вземе едно обикновено решение във връзка с поискана мярка за неотклонение и в един момент тя се появи и решението беше тотално в противовес с логиката и справедливостта. Очеизвадващо е, че човек е извършител, независимо какъв е. Извършител е на престъпление, извършител на двойно убийство, заради което той ще бъде поканен всъщност и ще изчака уж някаква справедливост в сграда, на която, доколкото ние разбрахме, се обитава от турско посолство. Какво трябва да бъде наказанието за подобни трагедии? Владислав Велинов, междувременно ще отидем до един пътен знак, който виждаме. Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители. Наказанието, което закона дава за самото престъпление, между 3 до 15 години лишаване от свобода. В случая това наказание, което те дадоха на този човек, който уби тези двама човека, които те бяха икони на български мотоциклетизъм, беше просто недопустимо. Александър, нека видим този пътен знак, на който виждаме тук. Какъв е този пътен знак? Накратко само да ми кажеш. Пътният знак е наша инициатива. Той всъщност не е официален, не е включен в Закона за движение по пътищата, но това е израз на наша гражданска инициатива да се опитаме да покажем на хората, че има мотоциклетисти на пътя и че трябва да се мисли за нас. Защото сме много, защото сме млади, защото сме участници в движението. Надяваме се, поели сме така инициатива, имаме някакъв съпорт от страна на някакъв държавни люда. Ще ни помогнат да се включи и официален знак да стане. Последно, в неделя, какво ще правите всички вие? Каква инициатива сте подели? Ще направим едно импровизирано шествие до местото, където се случи трагедията с Бойко и Таня. Защото в крайна сметка тяхната памет е и наша памет. И освен всичко друго, по този начин ще се опитаме, може би, да се самодисциплинираме, защото в крайна сметка се окаже, че сме на война. Вие ме попитахте извън камера дали ще протестираме. Не, няма да протестираме, защото нас ни убиват. Има убийства, ние се готвим за война. В колко часа ще бъде шествието в неделя? Сутринта към 9 ще стане събирането, иначе официално в 16 часа се събираме на пътя за Калот и не отиваме до мястото. Много ви благодаря всички мотористи, които виждате тук с искане за по-строги наказания за убийците на пътя. В неделя в 9 часа сутринта се събират всички, за да тръгнат към лобното място на двамата мотористи, които починаха преди няколко дни.